доста. Когато в днешната неделя се чества паметта на светите 318 светилци, които са се събрали на Бъде Вселенски събор, длъжни сме да споменем относно и истинността на изповядването на Бога, тези неща, които се отнасят за най-правилното общуване на човека и Бога. И за това сам Господ Исус Христос е изрекал пред своите апостоли тая проповед, в която Той е говорил. Именно това, че Той е Синът Божий и че което има Отца, това има и Той самия. Че тези, които Бог му подарил, които избрал от света, опазил всички. И така се случило, че това, за което бил изпратен, Той всичко сторил и всичко изказал пред човеците и нищо не скрил. Обаче, ето на ние виждаме, че когато ние също имаме достъп до това да четем свещеното писание. Обаче, ако ние го изопачим, ако нещо изкривим относно учението за Бога или пък за света, Богородица или за светиите, или пък нещо не сме разбрали, или не сме разбрали, напълно изповядваме нещо, тогава трябва да се сетим, че именно светите отци, които са живяли в ранните векове преди Христа, са установили съвсем ясно ние как изповядваме Бога, как да му послужим. Определени правила, в които църквата да спазва всичко това, което държи истината и държи и хората, които живеят в нея, в тази истина. Светите отци, без тях нямаше да има поддържането на истинността пред Бога и пред хората за това как ние трябва да служим на Бога. Първите векове всеки може да си представи колко трудно е било и всеки, който е излизал с някакво учение, е имал ученици и последователи. Всеки умен човек са го следвали, но когато някой човек е дръзвал да нарушава вярата, тогава виждаме, че светиите, които са служили на Бога ревностно, са държали на това да има опазване на истината с всички сили. Това нещо от време малко ни куца на нас, защото ние толкова свети отци да съберем едно място в днешно време, няма как да съберем. Епископите, колкото и да са те, да ги съберем от целия свят, пак ще се съберат сигурно по-малко. И някак в живота на църквата е навлезнал в друг ритъм, в който едва ли не се отстъпва от вярата. Отделна единица не може да съществува, тя съществува винаги заедно събрана. Всички относно вярата трябва да се съберат да променят нещо или пък ако трябва да се допълни нещо, защото толкова промяна не може да се случи. Но всичко това, всяка поместна църква може да реши определени правила, които да се отнасят за нейния народ и неща, които да са по-обикновени. Но нещата, които се отнасят за изповедването към Бога или пък нещо, което е да е канон, нещо, което да е отдавна залегнало в учението на църквата, такова нещо не може да бъде променено. И в крайна сметка, ако трябва да говорим за власт, ето ние виждаме, че всеки, който иска да има власт, е отпадал от църквата. Така че подчинението на Господа е най-важното нещо и светите отци налягали точно на това нещо да се опази, това, което е изказано от Господа. И всичко от това, което е относно изповядването на Светата Троица, много внимателно да бъде. Всички други учения, които после са притеснявали църквата, също са били оборвани и са били отлъчвани тези хора, които не са искали да се поправят. Или ето, както чухме, по чуден начин се е случило да не бъдат приети отново в лоното на църквата, такива, които са дръзнали да изкривяват вярата. Така че на много случаи има, които са били потвърждавани дори чрез лошите на светии, които са живяли по това време, когато са били свикнали вселенските събори. Именно чрез лошите им се е случило да се потвърди кое е истинно и кое не. И много други чудеса, които са утвърдили въобще нашата вярата, за това именно църквата отредила да се честват тези, които са се потрудили в вселенските събори за утвърждаването на вярата. Ние самите в днешно време сега можем да прочетем много неща, които са и ситуирани на спин, като по-точно изложение на православната вяра. И всички свети, и свети Атанаси, и свети Антони, всички, които са заживявали по-искрено с, така да кажем, гробните и въобще изповядването като
Истинност пред Бога, иначе човек не може да държи на злото и да победи дявола. Аз много пъти съм говорил за това нещо, че когато един човек живее искрено във вярата и когато делата му са правилни, тогава той е удържал вярата и тогава той е изповядал Бога правилно. Ако ни все още грешим, ако все още не сме даже сигурни в това, което говорим за относно вярата или пък нещо сме окончили, няма как да удържим ние самата истина. За това е редно човек да предпочита неща, които са по-особени, които са трудни за неговото така развитие в вярата му, неща, които той не може да осъзнае, няма как да ги научи. Тогава човека заляга да изпълнява по-обикновеничките неща, докато стигне до там да разбира по-големите. Светите отци това са правили, техния живот е бил свят, затова Бог им е дал възможност чрез техния ум да се открие истина, която да възтържествува над всяка друга лъжа или която прилича на истината или пък нещо друго. Защото ние имаме предупреждението на много свети, които говорят, че в последно време дявола с такава хитрост ще владее между хората, че да примесва към истината и лъжа, която много прилича на истината, но не е. Или пък други козни, които кой ще използва в последно време, едва ли не всички вери да се признаят една друга и да има някакво единоверие навсякъде. Всички тия неща са малко странни и те не бива да бъдат приети. Истината е една, вярата е една, църквата е една, както ни е научила, както са ни научили светите отци във времето, че всичко това, което се отнася към Бога е един, но то не може да бъде разделено, не може някакъв човек да си прибавя нещо или пък да си измисля. И както и апостол Павел каза, всичко това, което е написано, и ангел Господин да се яви от небето и да каже нещо различно, да не се приема анатема да бъде. Така че всичко е строго и трябва човек в строгостта си не само да наляга да изпълнява тези неща, които са полезни, но и да опазва вярата, да изповядва пред другите човеци, за да може ние да държим нещичко пред Бога и да се наречем негови синове и дъщери. Съботата, която наближава, е задушница и неделя е Петдесетница. По-особени богослужения са тогава, особено на Петдесетница съм нужен да спомена. Се е случило това Дух Свети да слезе на апостолите и така да кажем първата проповед или рождения ден даже на църквата може да се каже. Така че, който може, да се прави. Стежи и така всички.